спални. Тук има това, че е малко по-особена сделката, трябва да мине. Това е един от малките тристайни апартаменти, 100 квадратни метра. Това е хол с кухненски бокс. Изложението е изток-юг. Мога да покажа и каква е фасадата. Ето тук се вижда с 10 см стъклена вата изолация, отгоре е окачената фасада. Това е от към южната тераса. Гледката, тук също се вижда окачената фасада. Също така, вижте и терасата, как е оплътнена отгоре, каква изолация има. В този апартамент вече е положено и подовото отопление. Машинна шпакловка, идеално гладка по стените. Както казах, подовото отопление вече е монтирано. Доплаща се около 6000 лева. Навсякъде във всички стаи. И това е баня. Ето го, тук е входното антре. И тук са двете спални. Те могат да бъдат отделени с тази врата. Едната и другата спалня. Има гледки към града. Тук има тераска. И от тук от тераста мога да ви покажа. Тя е общо за двете спални. Вътрешния двор. Ето, сградата е около 4000 РЗП с два входа. И сега ще ви покажа площта на втората спалня. Ето. Вижте какво е изпълнение. Изключително качество. Дограмата е рехал. Заповядайте на място.